За благоприятното икономическо развитие на Нова Загора и региона, чрез нови възможности за европейско финансиране, през 2016 година с инициатива на община Нова Загора е създадено сдружението с нестопанска цел местна инициативна група Нова Загора по програмата за развитие на селските райони 2014-2020 година. През 2024 година обхватът е разширен и 4 населени места от община Сливен, град Кермен и селата Биково, Младово и Скобелево са включени в МИГ Нова Загора Сливен. До момента са реализирани 26 проекта за финансиране по всички 5 мерки за развитието на селските райони в сферите на конкурентоспособността на земеделието, опазването на околната среда, подобряване на качеството на живот и разнообразяване на икономическите дейности в селските райони, чрез развитието на услугите и бизнеса, осигуряване на възможности за заетост и по-добри условия за живот, особено в селата и малките населени места. Надяваме се, че и през следващия програмен период МИГ Нова Загора Сливен ще продължи своята дейност, сподели кметът Галя Захариева, която е председател на местната инициативна група. Местната инициативна група е един от механизмите, по които не само общината може да кандидатства по различни проекти, но и много от хората, които живеят на територията на местната инициативна група. И затова смятам, че това е един много успешен инструмент за усвояване на европейските средства много близо до хората на мястото, на което живеят и работят. Успешни са тези проекти, които после намират своята експлоатация, своето присъствие през повече хора. Тези, които кандидатстваме ние, общината, но също са успешни и тези проекти, които са по-малки като финансиране, но пък са обвързани с дейността на земеделски стопани или на други частни фирми, които се занимават с неземеделска дейност, но те също имат право да кандидатстват по проекти в местната инициативна група. Може би е важно да кажем, че откакто функционира, 26 проекта са изпълнени през нашата местна инициативна група, като само 10 от тях са на общината, другите 16 са на частни лица и аз смятам това за много голям успех. И за това настоявам и смятам и полагаме всички усилия да кандидатстваме за продължаване функционирането на местната инициативна група, като този път тя вече е разширена, обхваща територията на 4 населени места от община Сливен. Това ще ни донесе по-голяма надежда за успех при кандидатстването и после при реализирането на различните проекти. По отношение на проектите, които община Нова Загора е реализирала през местната инициативна група, те наистина са много ценни и важни. Тук се намираме на реализирания проект, един от тези, обновяването на парк Мария Роза, като в парк Мария Роза са направени 2 проекта, единия за оградата и оформянето на пространство, а другия за самата рехабилитация на цялостно вътре на самия парк. И винаги има хора, винаги има деца, винаги има семейства, което означава, че това, което се е направило, е добро и се възприема. И другите ни по-значителни проекти касаят обновлението на големия градски парк, където освен усилията, които полагаме със собствени средства да го обновяваме, да засаждаме нова растителност, да го почистваме, през местната инициативна група ни успяхме да направим детските площадки, фитнес площадката, осветлението на парка, да преасфалтираме голяма част от алеите, което даде съвсем нов вид и нов облик и всички граждани на общината и гостите на града ни го оценят. Непрекъснато
особено в летните месеци. Парка е едно прекрасно зелено място, в което можем да намерим прохлада и трябва да бъде максимално облагородено и направено наистина приветливо и красиво. Така че това са успешните проекти, когато зад труда, зад енергията, която се влага, за да се подготви, да се кандидатства, да се изпълни един проект, усилията наистина не са малко, но пък си струват, защото виждаш после нещо много красиво и най-вече удобно за експлоатация, полезно и приятно място за хората. Да, тенис корта е другия интересен проект, който общината е реализирала през финансиране през местната инициативна група. И наистина от неговото рехабилитиране към днешна дата много повече се увеличиха децата. Най-важното, проектът даде възможност на повече деца едновременно да играят, да се развиват. Разбира се, и самия клуб и неговото ръководство са много активни. Те работят по много проекти с Министерството на спорта, за да дадат възможност и през ваканциите на децата да се включат в свободното си време и да бъдат ангажирани с нещо толкова полезно и важно и за здравето им. Така че този проект също е с много висок процент добавена стойност, бих казала, защото даде възможност първо да се облагороди едно прекрасно място в центъра на града, и на много деца да спортуват. Всяко полезно и всяка инициатива, която се направи в общината и е обвързана с било то на общината, било то на частни лица и частни предприемачи, е всъщност полезна за тази цел да постигнем. Да, и всички проекти, които се изпълняват през местната инициативна група, също имат такава функция и такава роля играят, защото, особено пак ще кажа за частния сектор, могат да развиват своя бизнес тук в малкия град, в малките населени места, кандидатствайки по този лесен и достъпен начин, защото тук на място те могат да си подадат проектите, да получат консултацията, да бъдат подкрепени в подготвянето на своя проект, да кандидатстват и да реализират своята идея, която имат тук на място. И по този начин на едни земеделци, които работят на територията на малките населени места в общината, ние им спестяваме много повече загуба на време и на средства при търсенето и кандидатстването по различни проекти. В същото време им даваме възможност и те да се възползват от това европейско субсидиране, което е изключително важно и ценно. И това със сигурност е част от това привличане на младите хора, които искат да останат тук и да продължат или бизнеса на семейството си, или пък да започнат своя собствена програма, бизнес, с който да се занимават. Искрено се надявам, че това ще бъде също новата местна инициативна група, която ще продължим да развиваме. Също ще може да бъде толкова полезна и да даде това рамо на млади хора, които искат да останат тук и да се развиват. Основно дейността на МИК Нова Загора Сливен е свързана с прилагането на мерки от Програмата за развитие на селските райони 2014-2020 година, подкрепена от Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони на територията на община Нова Загора, чрез разработването и кандидатстването за финансиране пред Министерството на земеделието и храните и последващо управление на стратегия за местно развитие за периода. Чрез организирането на информационни събития, обучения, конференции, успяхме да достигнем до хората, да чуем техните идеи за развитие и подпомагане на бизнеса им, разказа инженер Никола Николов, изпълнителен директор на МИК Нова Загора Сливен. Местна инициативна група Нова Загора е създадена през 2016 година чрез сключване на споразумения с Министерството на земеделието и храните. В стратегията на местната инициативна група са включени 5 мерки, чрез които тази стратегия ще се изпълнява. През годините по тези мерки са подадени 37 проектни предложения, като 26 от тях са одобрени и са сключени административен договор за изпълнението на заложените дейности. Поради големия интерес към работата на местната група, през 2023 година община Сливен също прояви интерес за включване в рамките на нашата територия на развитие на стратегията.
24-та година началото, след гласуване на общо събрание, се взема решение за присъединяване на 4 нови населени места от територията на община Сливен към територията на местната инициативна група, следствие на което както територията, така и името се промени. Сключихме допълнително споразумение с Министерството и вече се казва местна инициативна група Нова Загора Сливен с присъединената територия. Така че не само работи на нашата територия, която беше до 24-та година, а именно община Нова Загора, а разраснахме територията и разраснахме и възможности за финансиране на нови бенефициенти от тези 4 нови населени места. В рамките на изминалата стратегия, на този период, който вече е към края си, имахме, както казах, 5 мерки. Аз ще ви кажа по коя от мерките колко кандидати имахме, колко договори има сключени на ориентировъчна стойност, за да придобиете представа за това, което ние като дейност, като работа. По мярка 4.1, която е за подкрепа на земеделските стопани, имаме сключени 12 договора на приблизителна стойност около 1 милион, което е само частта на безвъзмездната помощ. Това е помощта, която получават земеделски стопани от Програма за развитие на селските райони. Общата стойност на проектите е над 2 милиона и половина, с които те развиват своите стопанства. Имаме кандидати с по 2 проекта, и то не един, а двама. И имаме кандидати, които естествено поради забавянето от разглеждането на проекти предложения от Фонд земеделие се оттеглиха някои от тях проекти предложения, но пък остават възможността за на по-късен етап на следващата стратегия, която се надяваме да изпълняваме след септември месец тази година, да подадат своите проектни предложения и да подкрепим и тях. Другата мярка, която е мярка 4.2, инвестиции в преработка и маркетинг на селскостопански продукти. Там имаме само един договор на стойност безвъзмездна над 91 хиляди лева за преработвателно предприятие, което също се закупи техника за модернизация на нейната индустриална преработка на първичен продукт. Тя се занимава с млекопреработване. Третата мярка е инвестиции в подкрепа за неземеделски дейности. Там имаме доста подадени проекти. По стечение на обстоятелствата имаме 3 сключени договора с обща стойност около 200 хиляди лева на сумата, която е безвъзмездната, която е помощта от Програма за развитие на селските райони. Четвъртата мярка, която е насочена към инвестиции за подкрепа на всички видове малки по мащаби инфраструктура. Това е дейност, която се възползва най-вече община Нова Загора към настоящ момент. Там проекти, които сме подкрепили, са 9 на брой на обща стойност над 2 милиона, около 2 милиона и 200 хиляди, като има много проекти, които са видими за населението, включително видеонаблюдение на всички населени места, видеонаблюдение на града. Имаме 3 проекта за облагородяване на градския парк, имаме проект за парк Мария Роза, имаме обновяване на обредния дом в градския гробищен парк. Имаме изграждане на изцяло нова сграда тенис корта, изграждане на нови игрища за тенис корта. И така сигурно ще пропусна някой проект, но страхотни проекти. Общо взето това се личи най-много от населението на територията на местната инициативна група. Така че общината е доста дейна и тя по стратегията, която има възможност да кандидатства. Петата мярка също е насочена най-вече към общински проекти и проекти на сдружения. Там имаме един одобрен проект с стойност безвъзмездна 61 300 лева, който е за туристически информационен център, който е създаден и работи на територията на общината. Тъй, че доста проекти, общата стойност на безвъзмездната помощ, от която са възползвали нашите кандидати, е в размер на около 3 милиона и половина, което всъщност е доста работа, която ние сме свършили, доста работа за тях, която тя са свършили като кандидати, но сме подпомогнали доста отделни кандидати в дейността, която те изпълняват. Така че това за нас е удоволствие.
през годините са минали много хора, които са искали да се развиват в дадена насока. Давали сме консултации както на място, така сме правили информационни събития по абсолютно всички населени места на територията на МИГ-а. Правили сме обучения за 10 човека, за 20 човека, конференции за 50 човека. Изобщо доста различен по мащаб и по тип информационни събития, срещи, обучения с една единствена цел да развием територията, да покажем на хората, че имат възможност за развитие на тяхната дейност или за развитие на тяхната идея, която имат за реализация в бъдеще време. Така че чрез стратегията и чрез мерките, които са заложени, сме подпомогнали доста хора и сме подпомогнали не само финансово, но подпомогнали с информативно хората, за да могат да се създадат и да подкрепим техния бизнес, който са решили да развият на нашата територия. В днешно време земеделската техника трябва да е нова. Възможността за финансиране чрез МИГ Нова Загора Сливен за закупуване на техника е безспорен стимул за нас, земеделските стопани, сподели Евгений Дечев от село Полско Падарево. 2019 година кандидатствахме по проекта, защото да си сменим техниката, да стане по-нова, нали? Мярка 4.1, модернизация на селското стопанство. Ефектът е, да, усетихме ефекта, защото трактор е нов и не дава аварии, да чукнем на дърво, нали? Всякакъв вид обработка, лека, тежка, за всичко го използваме, защото такъв му е класа. Среден клас трактор. Абсолютно сеем с него, реем си, всичко. В днешно време задължително техниката трябва да е много добра. И най-важното нова. Според мен е много добре, че има тази местна инициативна група, защото в района е най-важното. Всичко става по-лесно. Екипа е много добър на местната инициативна група. Всякакъв вид помощ и с документи, и с всичко. Всичко мога да кажа, че съм много доволен от местната инициативна група. Искам да го работя това нещо. Обичам си работата с ведом. Удоволствие ми доставя. Много, нали, има изключение, примерно, но по принцип, като отида на полето, се чувствам много добре. Да, задължително. Задължително, защото е много добре, нали, и в финансова гледна точка всичко просто не знам как да го опиша. Да. Като стимул е, да. Да не се отказваме, да си продължим да си работим. И най-важното да развиваме селото. Стимул е за земеделците с по-малко площи, стимул е да се развива селото. Затова и земеделецът е доволен от закупения нов трактор. Стопанската база на Диан Танев, един от големите земеделски производители в община Нова Загора, се изгражда бетонна площадка за съхранение на селскостопанска техника. Земеделецът споделя, че от години е имал необходимост от площадка за безопасно съхранение на техниката, където значително ще се намали риска от повреди, ще се спести време и ресурси в дългосрочен план и ще се подпомогне конкурентоспособността на земеделското стопанство. Ще се разкрие и едно ново работно място в стопанството. Реших да кандидатствам за тази инвестиция, защото от доста години насам имам нужда от нея. За именно площадката за съхранение на селскостопанска техника, това ми липсваше като, нали, съоръжение в стопанството. И след като видях, че отговаря на изискванията, реших да кандидатствам и да се възползвам от тази възможност, да бъда подпомогнат и както и се случи. Стигнахме до сключването на договори и в момента работим по изпълнението на проекта. Мерката е инвестиция в земеделски стопанство. Тук ще си съхранявам техниката, с която обработвам земята, наета от фирмата ми. Това е дома на техниката. Трябва да се съхранява добре, да се поддържа, за да се изпълнява функциите, когато трябва. Това, което трябваше да представя като документи, не ми създаде някаква трудност. Представихме документите, нали, имаш, нали, за доуточнение, мисля, че няколко пъти някои така дребни неща.
И абсолютно никакви проблеми не ми е създало кандидатстването. Относно това дали е полезно, разбира се, че е полезно така в общината да се извършва строителство или независимо или покупка на машини, което е направление да е полезно, защото за всички жители на общината е по-добре да работят в по-добри условия. Колектива бяха много отзивчиви на всичките през целият процес на работа. Мисля, че от сайта на общината. Мисля, че оттам се информирахме за дейността и така вече като разбрахме кой отговаря за това, с контакти допълнителни, се информирах. Почти цялата техника, която не е на полето в момента, като площ. Ще мога да се храня тук. Само тази инициатива не е достатъчно, тя доста ще подпомогне развитието на дейността. За успешност те са много факторите, но първо място природата да е благосклонна към нас, че напоследък имаме доста проблеми с суша, градушка, знаете, миналата година, но това са фактори, които няма как да ги избегнем. Другото е да се работи с съвременна техника и на пазара не е на последно място, но също е изключително важен за една нормална и така печеливша дейност, защото и пазара напоследък така доста неприятни изненади ни сервира. Ами земеделец станах като наследих на баща ми дейността. Той го създаде това стопанство и така ме запали и мен. И така стигна до тази дейност. Просто това е, том като се предлага престъпление, не се използва. Подпомага дейността, намалят ни разходите за инвестиции по този начин. С остарялата техника имахме много проблеми, сподели земеделския стопанин от село Стоил войвода Слав Попов. Затова той е кандидатствал с 2 проекта за финансиране за закупуване на земеделска техника и значително е повишил ефективността в стопанството си. Доволен е, че работи с съвременна техника, с която се улеснява и подобрява ефективността в земеделието. Имам нужда от техника, която да им подпомага за производство и за по-бърза реализация на земята, за обработките, за сеенето. По проекта той е трактор, който много ми помага. И още 2 машини прикачани към тая програма, Мярка 4.1 пак. Колко е важно. Важно е, ако има кой да му помогне, е много важно, защото без техника не става нищо. С старата техника на времето не отнимаш по месеци, а сега тук се съкрати работата и бързо става всичко. И е удобно, комфортно, удобно и обработки са други, качествени. Всичкото е на топ, на ниво. Много е полезна и много помага на земеделците. Обаче банките лихвите големи, а тук е по-бързо, по-лесно, по-удобно и по-практично. 1993 обаче с старата техника не мъчехме се, обаче това вече са лукса, да кажем, на техниката. Как да кажа, то от баща ми се предава наследство и аз съм земеделец от любовта към земята, към растениевъдството. Това е най-важното. Трябва да ти е вътре, за да го правиш. Не само да кажа, че го правим, а трябва да е отвътре да ти идва. За повишаване на конкурентоспособността и за развитие на модерно и екологично земеделско производство, земеделският стопанин от село Марчево Даниел Кирчев също е реализирал 2 проекта за закупуване на земеделска техника. Разчита на местна инициативна група Нова Загора Сливен, както за добрата информираност, така и при кандидатстването за финансиране по мерките от Програмата за развитие на селските райони 2014-2020 година. И през 2019 година решихме, имаше така програма по МИК за развитие на земеделското стопанство и решихме да кандидатстваме по тази програма, за да може да вземем така техника, която ни е необходима, техника, която е високопроизводителна, за да бъде необходимо на нашето стопанство. През 2019 година първо кандидатствахме, което никога не беше необходимо, беше така чилен товарач. И тогава се справихме на марката Мерло. И също така кандидатствахме
за един трактор, който тогава в 2019 година беше с по-малък трактор, което също беше необходимо за по-малки дейности, които в нашето земеделско стопанство. Но с течение на времето, защото кандидатствахме в 2019 година, ние бяхме отначало в резервите, после след 2-3 години накласираха, но тогава вече се промени концепцията, този модел го нямаше вече на пазара, затова направихме един анекс и предложихме друг модел трактор, което ме одобриха и взехме този модел трактор. Аз винаги така се интересувам и винаги, когато има някаква необходимост от информация, винаги се обръщам към тази към МИГ, основно към Нова Загора. Те дават информация за всичко ново, което се случва по програмите. Също, ако трябва при изготвяне на документи, при кандидатстването, също така после при плащането, винаги така сме се допитали до тях и винаги те са се отзовавали на време. И това сме имали така добри контакти имаме и добро взаимопомощ от двете страни. Тази програма и винаги дава така една инициатива на младите фермери да могат да кандидатстват, да могат с тази помощ да си купат необходимия инвентар или техника или нещо, друга машина, която да бъде необходима за тяхното производство. Дали съм аз или някой друг, винаги земеделието е трудна професия и там вече трябва най-вече търпение, работа, търпение и първо да се отказваш и да вървиш се напред и напред. Има много такива, ще има и лоши моменти, ще има и така моменти на радост, но това е част от професията. Техниката специално трябва да е много добра, защото тя дава така една сигурност, особено високопроизводителна техника, която ни е необходима в даден момент, за да можем точно бързо да обработим дадена култура в точно определен момент и за да може така после тя да се облагодетели с по-висок добив. Направихме всички агротехнически мероприятия в срок и чакаме една добра реколта, но сега все още нищо не може да кажем. За сега е добре. Трудно е, но всеки един бизнес е труден. Дали ще бъде земеделие или нещо друго, винаги най-важното нещо е като тръгнеш така да го, дори да не ти върви, дори и да си малко назад, нали, трябва да не се отказваш, просто с труд и с търпение да чакаш твоя момент, когато може да си видиш плодовете на своята работа. По подмярка 6.4.1 инвестиции в подкрепа на неземеделски дейности, доктор Диана Атанасова, специалист по ушно-носно-гърлени болести, успява да закупи медицинска апаратура за прецизно диагностициране на заболяванията. С новата апаратура се постига изключителна точност и прецизност, а и изследването е много по-щадящо за пациентите. Чрез местната инициативна група Нова Загора Сливен, тя сбъдва своята мечта за съвременно оборудван медицински кабинет. Реших да кандидатствам, за да мога да закупя съвременно оборудване, което да ме улесни в диагностиката на заболяванията в моята сфера. Медицината е много бурно развиваща се област и апаратурата остарява морално още като я купи човек. Аз имах един закупен аудиометър, който с времето ми беше недостатъчен и затова реших да прибягна към нова апаратура, закупуване на нова апаратура. Това е много съвременна апаратура, специално юнита. На много малко места в България го има, т.е. възможност за почистване на ушите, за изсмукване на секрет, което е контролирано, за подаване на въздушна струя и на водна струя. Най-ценното обаче не е самите инсуфлация и аспирация, а възможностите за свързване на оптика към този дисплей, който всъщност представлява един компютър, на който данните от прегледа се записват с възможност и пациента да ги вижда едновременно с лекаря
и мога да кажа, че пропуските в диагностиката се свеждат до минимум. Така че аз много се радвам, че имам такова нещо и работя, имам възможността да работя, което без подкрепата финансова от програмата нямаше как да стане. Всеки му е хубаво да го обгрижват и преглеждат със съвременни апарати. Така че да, по-спокойно са. Радват се, возят децата на стола. Всички са много доволни, бих казала. На всеки му прави впечатление. На мен самата ми е по-спокойно и по-уютно, като работя с тая апаратура. Много по-детайлно се оглеждат, с микроскопа могат да се видят детайлите на окото. Да не говорим за другите апарати, които също са много стойностни за диагностика, защото е прецизна диагностика на средно ухо, на вътрешно ухо. Вече съм подала документи за ново кандидатстване за закупуване на още 2 апарата. Един е ехограф с възможност за оглед на тъканите на шията и другото е една оптика, която се вкарва през носа за оглеждане и запис на заболяванията при по-чувствителни пациенти, които ни позволяват оглед с пригидната оптика. Абсолютно. Винаги в началото, като отидах при тях за информация, господин Николов каза, че ще бъде така много добра инициатива да оборудваме съвременно един лекарски кабинет. И това съм го запомнила. Така че самия факт, че местната инициативна група подхожда по този начин към малките бизнеси, какъвто е моя в града, в общината, много по-спокойни прави самите кандидати. Екипа на местна инициативна група Нова Загора Сливен се състои от 3 служители. Освен мен като изпълнителен директор, екипа включва експерт Станислава Костадинова. Тя е с 5 годишен опит. Добре се справя с задълженията, както се вижда по извършената работа и всички наши приключени процедури. Другия наш член на екипа е Славяна Василева. Тя е счетоводител на местната инициативна група, но понатоварваме и с други задачки. Така че, общо взето, благодаря на колегите, които всъщност допълват работата и без тях няма как да свършим целият този обем от работа, който сме свършили. Искам да благодаря и на председателя на местната група, госпожа Захариева, на управителния съвет, на всички членове на Общо събрание. С обща екипна работа се свършват нещата по начин, който следва да се свършат и който обществото очаква от нас. Така че развиваме дейността благодарение на добрия екип, който сме създали във времето. Благодаря ви.